е малко. Сега искам да си купя бибък скоро, ама що не става ясно, за вижте. Вижте, не става разписа. Таки толкова да I might just go psycho. Too many drunk white hoes. Said I want what I might though. Walking on a tightrope. Callejón. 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 Oh, fai hoy capac. Estoy de un strong room, me asno. Carta. Сглем ти купчета. Айде, аз съм левел 100. Ка. Ти кой е левел си? 99 съм. Ти си 100 там. Не съм бил твой левел. Я съм бил тъжи. Тъжи му. Тоша, зъбича на тия. Така, няма как да не съм от на положението, е тежко по мене, ти какво смислиш? О, симпъмп. Айде. Казай ми къде са. Ако не ти помогнеш да го щупя това, ще го двама човека по мене. Имам два пъмпа, ебай. Два пъмпа, три пъмпа. Майко, човек баща, не знаеш какво става по мене. Бягат, долу е. Ето го. Мале хитинг шот. Чие геймбота ми е. Ах, чакай. Ааа. Дали можеш да хитни пълни час, момчета? Не ми е пичито бе на лопни. Не ми дава от тъпата ти карта, може би. Почимо и му наби едно RPG в глад. И къде е той? Ой би. Имам една ракета. Пришло ли пришло на бързо, ще видиш? Бързо! Let's go! Ако не учиш, не знам да тука да бъде. Къде, я кажа? Не знам. Къде? А, учам. Лейзи. Ще е болтна в мисти. Няма там да ме ребутваш. Няма да е в лейзи, ще напръснат. Чакай да взема. Ой, бичи, да си хова. Трапнаха там. Защото ти не може да го хитнеш 30 години. Аз какво съм виновен, че ще трапват. Ти няма нищо. Не го чупи, бе. А, да не го чепя. Ти ще да оставя да отчета да е бутна, така ли? Да. Добре. Махни за еля, бе! Нали, то е за тебе, бе. То е за тебе. Той пъмпа е за тебе. Охо, я ги се хитли, ама че си бавен. Йордали, отивай по водата, малодник! Дали, какво правиш, бе? Общатка, как ще е засилен?
What you... Ajde, let's go. Mar pobrzo i obale. Aaaa, pobrzo, викаш направо, ако искаш да върнат клад краша или че да побяга малко. Аааа, искаш да те бутна на този брут батъл. Аааа, викаш искаш да те бутна. Спокойно, аз ти обещавам, тая игра ще те бутна. Ако не те бутна, мислим. Имам 5 сурфиша, че ще стана в сторма и ще ребутна, разбираш ли? Разбираш ли? Ама аз ще умра, нали знаеш тази работа? Йордале, ведагически отиди е там да ме ребутнеш, по водата. По водата отиди да ме ребутнеш, точно е там. Още един път на скарай наляво надясно и нещо ще стане. Да направя, аз ти казах, лежи, че си аз вести и там ще ребутнеш. Но никой не е вновен, че те трапнаха. Тебе блокна. А, блокнал съм та. А, блокнах та. Нищо, че бях на 3 км от тебе. Давай направо. Ако ме убият, знаеш, кой ще е виновен с че? Че? Много е. Чакай, раунд беше какво? Какъв ти проблема е? Някакъв проблем не имаш? Ах. Той да го усвам ли? Не. Гът си бавен. Айде, лагингс. 400 пинг. О, лагвам. Положението е тежко. Имам 500 плюс пинг. О, о, как ще сме? Опа, аля, пак спах. Обвърнах се 3 км назад. О, пинга ми се оправи. Опа, надявам пункт. Айде, не мога сменя лепонти. Трябва се вече на играта след той. Ааа. Какво са случва с интернета ми, ако не е тайна? Ааа. Викаш 5000 пинг. Ааа. Суперко. Майко ще ме убият, лекам ти. Няма ти дропа мъжа. Няма кого ти дропа. Какво? Къде? Къде? Отляво тебе, бе! Идва, о мое господи, идва към тебе! Ребутни ба, ребутни ба. Добре, да видим кой стане. Сега джи ще дойде за тебе и ще набие една каска. Рънавей. И аз кой съм сигурно, че стат ще ги убивам. Те не знаят, че имам 20 върт фиша май. Ай, очекам къщите, очекам къщите. Защото положението ми е тежко, не мога да са файтла, ман. С 150 пинг, не знам какво се случава, гледаш. Идват, идват. Опи си четър карта. Осем патрона все. Ай, брат, какви са чия, бе?
Zlaté, am pompă mapicea. E 216 leo. Cam pe pasul, azi, până e topa. Topa la boss-ul, zici. E zlat cam tine. Ne, zlat, mă, tu caut, finish not. Cadê som? Cadê som? Te se as esbarate na copa. Tô tudo aposto. Viagat. Não vai bull tua nica é fost. Ah, ui. Eu znau, mă, te trebuie ai bagat. Cu niște asnițe. Bagai, bagai, că nu-ți-o. Mi-e o dată asta, mă, deasă. Te-o ceva, mă, leau. Mi-e o deasă. Că de mei, Iordane? Ah, n-am materialul. Ah, fucking shot. Ui, da, pissed out. Ah, tocam o două poujene. Extra. Не, брат, ты... Eu mi-e din cul of stat-o vrăja. А я 100 левал. Какво? 100 левал сам. Имам 500 вибачче, аз съм бачи богатя. Скачем на уния остров, ти за риби. Няма кога се случи. Фотка, на. Да, каналът е бият свинчия. Who the fuck? Маняк фи риби, бе! Се у лисиците. Слави ли гледаш, че? Се у лисиците. Гледай това какво видео пуснал. Той по някакъв мост във въздуха. И под него има вода. Аз бих скочил. Това мозък се строше. Кво става? Циткая. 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 Ама че... Ама че... Виждаш ли на мен? Да, виждам те. Аз съм умрял. Що? Аз скачам в реката. Това е кава, бе. Бавен ли си стигнеш? О, майко, какво стана, бе? Аз лутвам и тук е те, да знаеш. И тук е и те ли е? Аз лутвам и те с къща идвам. Ей, аз лутвам и тая къща и... Оп, айде мини. Оп, едно бързо е СМГ. СМГ! Айде, сел лисиците, после ще го гледаме.
Haide, zic material, bate-mi zic niște. Let's go. Opa, haide, nice. Opa, eu sunt tu? Încă mi s-a epic. Vulcan, na. E check. Mai coxam. În 12 minute, cred că... Haide, let's go. N-am nicio la landing spot-a mea. Mai. Cu spade nu ți-e pare bani și bani nostru. Ei, tu ai din. Ne. Și-o trebuie să-mi dit. Opa, din fopa nu bani. Tu ai din mijloc. Oh, oh, e mascar mai. Ne, emca, emca. Dacă păzi să mă arată. Как да запаза, пича има тактика. Вот это скундал чигата. А, минус 58. И не мой да играй. Не, один не один. Е, 2 и 7. Малок, да вау. Как малок. На 109 че им говорил. Ето у меня как тукай. Ето, беле. Ето, ето со слаб. Бум! Оп, лека. Ето. Оп, довършим приятелчето е. Ей, бати билдърче. Оп, айде, джиджи. Имаш SMG. Оп, лека. Ща снайпната съм сигурен. То няма материал, то... А, отиди да вземи на приятеля с материала. А, мац. О, мац. Имаш 6 гранати. Фърляй ги тук до рампата, да падат към къщата. Той е в къщата. Фърляй ги всички в къщата, велик, знаеш какво стане? Ма не е там. Казах ти в къщата. Аха, скейт го. Охо, лайт ли си е, майко? Лек. Остак ли е? Човек, как се може да правя по поле? На две кръв, казвам се. Няма такива бързани поле, аз за това ли са толкова бързана? На две кръв, отчана, две кръв. Окса? Коса, бе? О, майко, знаеш колко съм нервен в момента? Нещо, ама аз задо. Защото не мога да спра да стримвам лек, знаеш колко става? Чакай, сега ще видим как. Ясно знам как. Трябва да има едно копченце, стоп. Айде, отирва Spotify. Не, пъскам се. Как да стане, бе, брат? What the fuck?